Приветствам ви в образователното видео как да изготвим адрес-бук за контактите си. С помощта на вашия видеокомуникационен център по всяко време може да изпратите видеоимейл в няколко лесни стъпки. Нека да започнем. Най-напред влезте в своя видеокомуникационен център. После отидете с курсора върху таб Video Emails. Имате три възможности за избор в категорията Address-book: View Contacts, Add New Contacts and Import Contact List. Като начало кликнете върху Add New Contacts и ще се отвори един нов прозорец. Да добавите нов контакт във вашия адрес-бук е невероятно лесно. Напишете името, имейл адреса и евентуално телефонния номер на лицето, после от падащия списък изберете All Contacts и натиснете бутона Add. Така контактът автоматично ще бъде сложен в папка Individuals. След като сте добавили новия контакт към адрес-бук, върнете се към началната страница на видеокомуникационния център. Имате дълъг списък с контакти? TalkFusion прави възможно импортирането на вашия списък с контакти от компютъра ви в няколко лесни стъпки. Отидете с курсора върху таб Video Emails и изберете Import Contact List. Нов прозорец ще се отвори, където имате възможност да импортнете списъка с контактите от Outlook Express, Microsoft Outlook или Microsoft Excel CSV. Още преди да пристъпите към импортирането, задължително подгответе списъка с контакти. Необходими колони са име, имейл адрес и евентуално телефонен номер. В Excel напишете списъка последния начин по колони: име, имейл адрес, телефонен номер. В интерес на успешното импортиране, още сега проверете въведените данни. В имейл адресите да няма непозволени знаци и адресите да бъдат правилно изписани. После изберете формата CSV от падащия списък и кликнете върху бутона Save. За да импортирате CSV файла, кликнете върху някой от бутоните Choose File или Browse в зависимост от вашия браузер и изберете току-що подготвения CSV файл. След като сте го избрали, кликнете върху бутона Import. След това проверете импортът дали беше успешен. Ако не, кликнете върху Fix File and Import Again и импортирайте отново файла. Когато импортът е добре, изберете една папка от падащия списък или направете нова, като напишете име в съответното поле. После кликнете върху бутона Verified and Ready to Import. В едно съобщение ще видите колко имена са били импортнати и в коя папка. Новите контакти са вписани във вашия адрес-бук. Върнете се към началната страница на своя видеокомуникационен център. Кликнете върху View Contacts, след което нов прозорец ще се отвори. Там ще видите различните папки с съответните контакти. Отворете една от тях, кликнете върху името, за да видите всичките координати на съответното лице. В списъка с контакти може да търсите конкретен контакт, като кликнете върху бутона Search. Може да експортнете списъка с контактите в Excel файл, така е по-лесно да ги проверите, да поправите ако е необходимо и може да добавите или изтриете контакт. Изберете една папка и кликнете върху бутона Export. После отворете Excel файл с контактите. Файлът съдържа имената, имейл адресите, отписалите се, изтрите и поставените в спам контакти. Знака 0 означава, че контактът е активен. -1, че контактът вече не съществува или е изтрит. Внимание! Експортването на вашия списък с контакти не го променя, не изтрива контакти. Това може да направите само и единствено вие в адрес-бук. Внимавайте, защото контакт с отписване вече не може да бъде възстановен. Върнете се обратно в адрес-бука, където може да видите e-Subscription Folders и новите папки. На този симфон има бутон Add New Folder. Кликнете върху него. Ще се появи едно празно поле, напишете името на новата папка и кликнете върху зеления бутон Add. Новата папка автоматично се появи при другите папки в синьото навигационно поле. Цяла папка с контакти може да бъде преместена, като отбележите квадратчето до нея. Тук може да проверите и подредите цялото
съдържание на папката чрез избора на името и отпадащия списък. Може да изтриете или да копирате цели папки, като отбележите квадратчето до тях. Преди да ги копирате, проверете папката и чак след това прехвърлете отбелязаните контакти. По този начин ще избегнете неволното дублиране на контактите си в папките. За да изтриете една цяла папка, първо отстранете всички контакти от нея, след което в синия навигационен панел кликнете върху червения хикс до името на папката. Поздравления! Вие успешно направихте вашия адресбук. Следващата стъпка е да направите видеоимейл. Това ще е страхотно преживяване.